Не се развиха по най-добрия начин на нещата за отбора на Ботев Враца днес, но може би чест ви прави, че до последната секунда и с човек по-малко и при 0 на 2 поне показахте желание и се борихте. Да, чест прави на моите очи, така че до последно само мъчим да се върнем в матча или да поне вземем точка в матча, но казах и на вашите колеги преди малко. Трима човека, основни футболисти в нашия отбор, това са Валери Домовчийски, Нацко Зехиров и вратаря Красимир Костов, а на капак на всичко и капитан на Христо Статиси Кондузи. Мисля, че за нашия отбор трима човека са много. Мъжи ми са да се предпоставим на Славя по най-добрия начин, но може би червеният картон така реши матча. Битката за оставането е много люта и ще продължи, това е ясно. Четирите отбора са разделени от 2-3 точки. Да, така направихме една крачка с отбора на Етер, победихме. Сега направихме може би една крачка назад, но загубихме битката, не и войната.